Здравейте и добре дошли в канала на Фактовка. Ако видеото ви хареса, моля да се абонирате до канала. А сега да започваме с фактите. Факт номер 1: най-голямата религия в света, християнството, е най-разпространената религия с над 3 милиарда последователи по света. Факт номер 2: три основни деноминации. Християнството е разделено на три основни клона – католицизъм, протестантство и източно православие, всеки със свои особености и практики. Факт номер 3: християнството и Вавилон. Първите християнски общности се появяват в Близкия изток, в територии, които днес включват Ирак, Сирия и Израел, преди да се разпространят в Римската империя. Факт номер 4: най-старите непрекъснато действащи църкви. Някои от най-старите християнски църкви са построени в Етиопия и Армения, като Армения е първата държава, която официално приема християнството през 301 г. Факт номер 5: Библията. Най-превежданата книга. Библията, свещената книга на християнството, е преведена на повече от 3,000 езика и е най-продаваната книга в света. Факт номер 6: Възкресение и Великден. Възкресението на Исус Христос е централно събитие в християнството и се чества всяка година на Великден, като това е най-важният празник за християните. Факт номер 7: символиката на кръста. Кръстът е най-разпознаваемият символ на християнството, символизиращ разпятието и саможертвата на Исус Христос за греховете на човечеството. Факт номер 8: светите места на християнството. Йерусалим е един от най-важните градове за християните, тъй като там се намират свети места като Голгота и Божи гроб. Факт номер 9: броят на книгите в Библията варира в зависимост от деноминацията. Броят на книгите в Библията варира. Католиците признават 73 книги, докато протестантите имат 66. Факт номер 10: мисия и разпространение. Християнските мисионери са играли важна роля в разпространението на религията по целия свят, особено в Африка, Азия и Латинска Америка.